няма проблем. Не, аз не пия. Я не пиющи. Защо така? Защото е вредно. Само това обед мога да поема на колеги. Няма да бъда. Друг път Не случайно съм те избрал за кум. Той за кръстник. Грешка. Това е стая. Той трябва да минава. Видите по-натам по единички. Почни с днеска от мен, па Не. до Коледа Белкин ги почепиш. Специално от сутринта ще отпущава. Филипе, благодаря ти само за това, че имаш желание. Нямам нужда за почерпка, колкото това, че си готов да се жертваш в мое име. Сещаш ли какво става обаче? Човек почерпи вече. Сещаш ли? Как май вече сдава? Значи голф е тук. Сещаш ли? Вече една година приема програма. Ето го една дупка. Осенител е на 250 хиляди, 240 хиляди. 30 200 хиляди седител. 200 Да, и не мога да сменя през Не? Е, пак мой. Седито е... Е, тук някакви свачи. Не, горе на железница. Трябва да звъна за една мадамата. Да питам къде е Гокче. Да не кажа ми го върна, не. Еднакво земна притиска. Не, значи жената беше много точна. Просто аз не очаквах, защото сестра ми вика, и те го харесаха, вика, ще го купуват. Аз 200 седмици.